каската. Ако се усмихнеш до края, журито прецени, че може да ти приспаднеме единия конус. Натиска се съединител по принцип, като се включват скоростите назад. Направо отнеси стюарда. Така. Добре. 6. Ако продължиш още малко, ще станат 9. От 9. Айде, по-скоро. Реално достатъчно. Достатъчно добре. Само ти. Той е шоуто, ето. Официално съобщение към всички наши гости. Наблюдавате в момента как не трябва да се прави майсторско шофиране. Имаме ли нарушение за влизане в тревната площ?